Намерих най-яката здравословна закуска, отнемаща най-малко време. По-ефтина от една баничка, днес ще затрудня доста хора от вас да намерят каквото и да е оправдание, но ги чакам в коментарите, затова останете с клипа да видите как стъпка по стъпка да си приготвите закуската. За целта ще ни трябват 2 яйца, 2 чушки за пълнене, 2 филии пълнозърни с хляб, сол и черен пипер на вкус. Първа стъпка, измивате добре чушките и ги нарязвате. След като сте нарязали чушките, сега трябва да ги изчистите. Следващата стъпка на предварително загрят котлон, намазвате тигана с малко масло. Сега слагаме чушките и в тях слагаме яйцата. Задължително слагате капак отгоре, за да се задушат и чакате около 5 минути. След яйцата слагаме и филиите в тигана. Това е крайният резултат. Сега може да добавите солта и черния пипер върху яйцата на вкус. Това е закуската, която може да си приготвите за 5 минути. Трябва ви една чушка, едно яйце, една филия хляб. Може да си направите повече, но исках да ви покажа как изглежда тя. Това е закуската. Пробвайте и кажете в коментарите какво мислите. Дайте идея за следващия клип, каква рецепта искате да ви покажа. Не забравяйте да споделите клипа с приятел, харесайте го. И ще се видим в следващия. Yeah, baby!